Всички 15 къщички, от които ще се състои тази годишния коледен базар, вече са поставени в пространството пред сградата на общинска администрация. Те обаче са разположени по различен от обичайния начин. Като идеята е така да се оформи коледно селце, в което всички да се чувстваме празнично, и жители, и гости на града. Тази година е проявен много силен интерес и за тези, които ще предлагат сувенири с благотворителна цел, и за тези къщички, в които търговци ще имат възможност да предлагат своя продукт. Къщичките, които ще предлагат продукти с благотворителна цел, са две. Тази година каузата е в подкрепа на 7-годишния Мурат. Кампанията цели да подпомогне семейството му, тъй като той и сестричката му са полусираци и е в тежко здравословно състояние, без ясна диагноза. По информация на бащата Гюрсел Мехмед, загубил съпругата си миналата година, са необходими повече от 20 000 евро, за да се извършат нужните изследвания в Турция и да започнат лечение незабавно. В района на базара ще има открита сцена с музикални изпълнения на състави от учебни заведения и читалища. Откриването на базара ще бъде на 6 декември, Никол ден.